Да. Добре. Шефа каза, съветът на седмицата тази седмица е: не давай пари на заем. Не го прави. Така се правят врагове. Знам едно момче, което дал 12 000 лева на заем на много добър приятел. Колко му е върнал според теб до сега? 30 стотинки. 5 лева. Ще видиш как най-близките ти хора те използват и после забравят за теб. Войчо, моля те, върни ми парите. Не вярвах, че си такъв буклук. Но и всеки става, когато трябва да връща пари. А ти си от другата страна и просто искаш да ти ги върне, защото ти си щупи пералнята. Интересно дали цивилизацията е функционирала по-добре, когато сме работили по бартерната система. Ето ти мляко, дай ми яйце. Дай ми земя, ето ти дъщеря ми. И това не звучи много добре. Парите са неопитомено създание в джоба ти, което постоянно ти шепне идеи. Вземи си ерфраер, вземи си ерфраер, вземи си буза от темо. Едновременно дава, но и взима много повече, отколкото си очаквал. Със сигурност не трябва и да взимаш пари на заем. Това знаеш ли какво е? Съдебна призовка. Момчето дал 12 000 лева, сега много търси приятеля си, обаче не може да го намери никъде. Дядовците имат една мъдрост. Пари се дават на ръка и се връщат на крака. Защото после обикаляш да си ги търсиш. Може би вината пада изцяло върху този, който ги дава. Той се е съгласил, въпреки риска. В крайна сметка, може би по-добре да не ги даваш. И той да ти се сърди известно време, отколкото да загубиш и парите, и приятеля. Това каза шефа. Ти си знаеш иначе. Да.